И така, ето ни отново след нашата кратка пауза. Не беше кратка, тъй като нали, ни предстоят доста часове кастване и трябваше да се подхраним. Да се подготвим, да, психически и физически. Сега обаче е време да изтеглим една награда, за която ви споменах, именно този супер як пад QCK Plus Limited Edition на SK. Много як пад. Аз ползвам същия, само че на Fanatic. Много съм доволен, издържа, носи на всичко. Но време да го изтеглиме. Причината, поради която го даваме, че достигнахме 10 000 лайка в Facebook. Разбира се, на всяко такова число, примерно 20 000, също ще дадем още по-голяма награда. 349 бяха участниците, ако мога да покажеш файла. Точно така, с корони нагоре, надолу. Много, много хора. Да, много хора. Да не го спечели някой момиче са. Перфектно. Перфектно. Дай сега да го изтеглиме. И така, натискай Generate. Момента. Тъм, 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 тъм. И така, 157 е човека. Той се казва Димитър Бончев и е фен на World of Warcraft. Явно. Честито, Митко, пиши ни, за да може да започнем нашата кореспонденция по това как да се разберем, да ти пратим този пак. Ти спечели QCK плюс Limited Edition SK на SteelSeries. Честито. И така, мачовете в момента все още се подготвят, но правиме наистина много кратка пауза. Кратка пауза и веднага след това се връщаме с Game Ninja.